Това е Михаела, детето на милите деца. Здравейте, хора човешки! Днес с Михаела ще отваряме някои от писмата, които сте ми изпратили. Закрием лицето. Михаел, кажи на хората, къде беше ти последните няколко седмици? Гърция! Говори сега по-силно, че ни те чуят. Гърция! Гърция! Така, преди да започнем с клипа, на предишната, на Пловдивската влог среща, която беше на 8, ми подариха един много хубав колаж. Михаела, скри. Те исках да ви го покажа, много се изкефих, когато ми го дадохте. Мерси на момичето. Също и тези двете рисунки. Тази, Михаела, виж ги, видя ли ги? И ето тази рисунка, надявам се да я видите. Михаела, добре. Благодаря на момичетата, които ми подарих тези рисунки. И Михаела, ти кажи нещо, да как си? Стегни се в рамената. Хайде да почваме. Хайде да започваме с първия колет, който е от Виктор Бориславов, точно така, Бахаров. Така, това е от Виктор. Има нещо топчета. Нещо, което дрънка. Михаела, ти какво предлагаш, че? Предполагаш, че? Топчета. Топчета, Бакуган? Да, или дъвка. Така, и да видим какво има. Опа! А ти какво предлагаш, че? Някакво топче, което от пратките се е огънало леко. И рисунка. Пикачу! Ау, много хубаво. И флапджа! Да. Чакай, аз съм истински флапа. Пар. Точно така, здравейте. Дивачка, всичко си има от малко по малко. Така, ето тази рисунка получих, супер яката. Благодаря ти, Викторе. И тук ли дрънка нещо? Да. Следващото писмо е от Кристияна Георгиева Димитрова от София. А чакай да видим Виктор къде беше. Виктор беше от Русе. Уоу, Русе. Така, да видим. Да гледате и моите клипове. Михаил, не се рекламирай самичка. Да видим писмото на Кристияна. Дали стажичка? Ето се отлепва. Виждам, че има рисунка. Така, първо ще видим рисунката. Рисунка на ваза. С цветя. Много е хубава. Така, следващото е писмо, което няма да чета пред вас. Здравей, Флако. Бум! Охо, това после ще си го прочита. Следващото нещо е ето това. Нещо, което не знам какво е. Нещо червено, розово-жълто и аз вече ги обърках. Цветенце. Следващото нещо е овито в хартия. Някакво копче. За пеци. Някакво копче за пеци. Дай ги. Черен какво пише? Покани някого на обяд, Михаил. Капачка Queens. Какво е? Някакъв пръстен. Хора, не е нужно да пращате бижутата си. Или капачките си. Да, защото аз в принцип не нося пръстени и такива неща. Капачки. Следващото писмо е от Радост Бошкова. Тя е от Пловдив. Така, това писмо ще го кръцнем. Цуп, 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 цуп. В него има разни писма. Това е за Богдана, нейната любима закуека. Закуска. Закуска, олио. Нейните упражнения от сутрешната рутина на Богдана много ми помогнаха. Поздрави на Богдана. И да видим, това е циганска баница и краставица. Това е циганската баница, това е краставицата на Богдана. Следващото, това е едно писмо, което ще си го прочита. И последното е една рисунка. Уау, доста добре се е получило, супер. Така. Надяваме се да се вижда.
Надявам се да се вижда, защото много свети тази камера. Така, благодаря ти, Радост, за Флапабум, благодаря ти за рисунката. Слагаме при другите. Продължаваме с писмото на Илейн Бориславова Харитонова. Не знам дали така го произнасям правилно. Тя е от Василовци. Дрънка ли? Дрънка. И в него има писмо, което е доста супер направено, да. Ето това е от Илейн. Писмото ще си го прочита. Благодаря ти, Илейн, за писмото. И последното писмо, което пак е нещо поддуто, е от Лъчезар Ясенов, не знам, Тодоров. От град Кюстендил. Ого, има нещо, рисунка. Май да не е клътениш. Първо започваме с рисунката. Вау! Доста получливо се е получил. Не знам дали го виждате. Охо, една гривна! Михайла, ти такива моли да плетеш? Не знам. Благодаря ти за гривната. И последното е пак топче за Пеца, дивачката. Пеци! Мац! Пеци! Пеци! Ела! Ето, отзад. Аз съм истина. Да, благодаря ви, хора, за рисунките и писмата и за бижутата. Така, ако искате... За капачките. Да, най-вече за капачките. Ако искате да ми изпратите нещо, може да го направите на следният адрес, град Пазарджик. Защо като казвам адреса винаги ми идва да оригам, не знам. Град Пазарджик, Централната поща, пощенска кутия номер 78. 78 ли беше? Не знам. Долу в описанието ще е целият адрес, така че може да го видите. Ако този клип ви е харесал, Михаил, дигни се малко, че се не виждаш, само главата ти се вижда е така. Може да се абонирате за канала ми, на Михаил канала ще бъде долу в описанието също така. Това беше сега от нас, хора. Ще се видим много скоро с нов клип, защото ви подготвям такъв. Също така, забравих да ви спомена, имам геймплей канал, който ще сложа долу в описанието. Все още не съм качвал там клипове, защото микрофона ми нещо се базика с мен. Трябва да го оправя, да си занеса лаптопа на ремонт, да ми го оправя. Та, ако имате желание, може да се абонирате за него. След като вече кача официално клиповете, пак ще го спомена канала. Летяща мадавка. Това е паяк, ужас. Откъде се появи този паяк? Вижте! Та долу в описанието ще бъде. Ще се видим много скоро с нов клип и... Капачката! Бая! Чао!